Полицията разследва семейство от монтанското село Якимово за купуване на гласове. При претърсване на имотите им са открити списъци и документи с имена на партии, както и такива от предишни избори. От къщата, собственост на жената, са иззети книжа, включително разпечатки от машини за гласуване на предишни избори. Това е поредното досъдебно производство за купуване на гласове, образувано от полицията този месец. Преди седмица при специализирани полицейски операции, свързани с честността на вота, на 2 април в област Монтана бяха задържани двама души.